В FPS шутери позиционират много добре различните звуци с ясна детайлност в дълбочината, така че лесно можем да определим посоката и разстоянието на даден изстрел. Усилени до средата, отвореният гръб ги прави интересни от гледна точка, че сте способни да чувате много повече от случващото се около вас извън играта, особено в по-тихите моменти, докато в същото време не губите връзка с това, което се случва на монитора. Включени към двата 3,5 мм входа на компютъра, слушалките работят безпогрешно, но с USB адаптера в комплекта забелязваме по-висока сила на звука.